Аз ако съм собственик и съм сама, аз трябва да се осигурявам, за да имам право да работя. Фирмата ми да работи, аз трябва да се осигурявам. И в началото може да се каже, че аз съм сама и отивам да работя. Аз съм кадъра. Демек, в държавата има информация, че тази фирма има един самоосигуряващ се, който в нашата държава самоосигуряването значи, че мога да работя всичко. От шофьорка, чистачка, секретарка, монтажистка, счетоводителка, всичко. Нямам работно време, нямам часове, нямам събота, неделя. Това идеално устройва българския бизнес, защото ти наистина си всичко това. И нямаш никакви ограничения. Утре отварям по-голям обект, за който ми трябват хора. Назначавам ги на трудови договори и по този начин, когато ми дойде проверка на мене, аз имам кадрова обезпеченост. Какво значи това? Доказвам на държавата, че има как да извърша услугата, за която взимам приходи или правя разходи. Второто се нарича материална обезпеченост. Това са материалите, инструментите и активите, които ми позволяват да мога да го извърша.